С рулетки и тебешири в ръка инженери и специалисти умуват как да бъде поправено поредното недомислие на общината. Въпреки множеството негативни мнения, кметът Тотев дълго настояваше, че размерите на новото колело на водната палата са нормални и не биха създавали проблем в движението. В крайна сметка обаче дори и той бе принуден да признае, че новото кръгово в действителност е тясно. Дори и сега, когато то е затворено за движение в едната посока, на входа му се получават струпвания на автомобили, а навлизането на автобус в колелото прави невъзможно преминаването на друг автомобил до него. Как точно ще бъде коригирано колелото обаче все още не е ясно. Екип от специалисти от изпълнителната фирма мислеха как точно би могло да се случи това, тъй като в случая се навлиза в конструкцията на моста. Проблем е и кабелната мрежа, която преминава под него. Да догледаме и тогава ще кажем какво може. Тук има един колектор и има и устой на мост. Това може да бъде пречка. Разширяването на кръговото кръстовище ще струва на пловдивчани поне още 20 000 лева и ще удължи изпълнението на проекта с още минимум 20 дни. Според специалисти това обаче няма да реши основния проблем. Признаха, че е едно абсолютно недоразумение. Ще мъчат поправки да правят, но аз не съм оптимист с корекциите. То още при изпълнението му трябваше да се види, че не се получават нещата при трасиране. За мен с същите средства, които сега ще се хвърлят, малко повече, можеше да се направи един проход отдолу, като на булевард Руски, на моста на булевард Руски, да се реши проблема. Така под въпрос остава все още ефективността на съоръжението, дори и след неговото евентуално разширяване. Въпреки това общината ще плати почти 1 милион лева за него, след което не е ясно дали няма да се наложи то да бъде изцяло коригирано, разбира се, отново с парите на данъкоплатците.